Здравейте, вие сте с новия епизод на Inglourious Guns. След като уния Релса Джи в Пловдив, миналия път ви говореха за някакъв сравнително известен филм, ние се връщаме тук ударно и както виждате до мен е Светли. И другите гости са, не гостите, Благой и Дринов. Следователно ще си говорим за финал на Шампионска лига, Реал Мадрид с Ливърпул. Не, Хан Соло. Соло, история от Междузвездни войни. Пълното заглавие е... За съжаление. Тихо, след малко ще ти дадем думата. Да, това ще е ревю. Добрия стар начин на всичките Star Wars филми, които правим. Така че останете с новия епизод на Inglourious Guns. Начи. Преди да дадем думата на този, който е най-емоционално афектиран и с право, само искам да кажа, защото аз трябва да дам някакъв пън. Специално съм си облякал тази тениска за всички фенове на филма Соло. Специален поздрав. Специален поздрав за тях и специална дефиниция на техния очевидно лош вкус. Да. Да. Дринов ти след малко, Светли, и си пигне в моя пън. Кажи, Светли, как се чувстваш след филма? Първо искам да кажа, че всъщност кака Катлин Скрудж и Рон Общия са се справили доста добре. Добре. С кървави ръце. Вече могат да се похвалят и те самите, не Кайло Рен. Ага. Защото всъщност убиха Хан Соло. Добре. За мое огромно разочарование, аз никога не съм ходила на филм, особено на филм от Междузвездни войни, от така, вселената на Междузвездни войни, с нежелание да вляза в киносалона. Това ми се случи за първи път и не бях гледала нищо, нито един трейлър, с изключение на, разбира се, на новините, които така или иначе са неизбежни в операция кино, които пускаме. Най-добрият сайт за кино в България. Абсолютно точно така. Историята се държах се да бъда девствена. Да, ама между това да чух да се смееш по време на филма на най-различни места и си казах, може би е enjoyable, защото ми споменава в началото, тоже в залата и беше така, с нежелание, не искам нито ревю, не знам, не искам това, не искам онова, тук съм на сила. И после казах, ще ти кажа защо. И се смееш и към явно enjoyable, въпреки простият. Не, не, ще ти кажа защо, но по-нататък. Защо? Добре, хубаво. Този един прекрасен слънчев преди обяд. Ние бяхме в зала тъмна. Успяхме да видим какво са изакали горките от Дисни. Жалко. Оказа се нещо доста неочаквано за мен, защото аз, не знаеки нищо и без подготовката, исках да се оттърся от предразсъдък. Да, ама ако беше гледала поне един трейлър, щеше да знаеш какво да очакваш и това е горе-долу, което може да видиш и на трейлър. Аз не исках точно това. Исках да бъда абсолютно, да се опитам да бъда обективна. И ми, за съжаление, не се е получило. Да, и това обобщава нещата. Да, все пак да кажем и нещо положително за филма. Скучен ми беше. Беше изключително скучен. Скучен не е критика въобще. Не, естествено, че не е. Шега към тебе беше. Скучен е относително понятие. Не беше протяжен, да го кажем така. Има скучни филми, които са уникално добри. Смисъл, ти просто не си го гледал. Ако имаш филм, който претенциите му са да бъде ентертеймент, чист ентертеймент и той е скучен, това е много, много сериозна. Имаш 20 минути, които можеш да махнеш вътре. Аз се прозявах. Това нещо не мога да го защитиш. Така, така не може да се защити. Значи скучно е, не е скучно, нещо, което е индивидуално за тебе. Не, боринг, разбираш напротив. Ли? Ще да кажеш, че е субъективно. Има 8 деца, които ще ти кажат, че са се насрали от кеф и ти нищо не мога да кажеш. Да, и ние... Това е направено за децата. И това е най-големия проблем на филма. Защото кака Катлин Скрудж прави провал в... дупка, гигантски кратер в образованието на сума ти много нови млади поколения, които биха могли да имат истинската носталгична и реална представа за това, за образа на Хан Соло, такъв какъвто е той през годините. Значи, в момента... Не разбрах, аз сама... Как Катлин е готова... Как Катлин? Да направи абсолютно всичко. Какво значи носталгичното образование, не разбрах смисъл. Как Катлин е готова да стане, да замени Вежди Рашидов като министър на образованието и на културата? Еми, не се е получил. Тя се опитва да е по-поетична, отколкото нейния поетичен талант позволява.
Не, истината, че да. Светли сгреши само за едно нещо. Тя каза, че Дисни са се изакали. Те направо си издрискаха, честно казвам. Обаче, нещо, с което съм най-съгласен, аз отидох много равнодушно така настроен за филма. Тя каза, че едва ли не никакъв интерес, по-скоро нали, отекчение още от самото начало. Аз бях I just don't care. И не бях гледал също никакви трейлери, освен най-първия, защото исках така просто да съм, да, десен. И влезнах почти десен, излезнах много изнасилен. Обаче проблема на Хан Соло беше всъщност това, което очаквах от самото начало, че ще е проблем, а именно тази липса на причина за съществуване, освен, разбира се, търговската причина да съществува този филм. Защото е ясно, че когато Лукас прави приквел трилогията, е с комерциални цели. Филмите трябва да са много успешни, обаче има причината и история да са там. Те са някакво парченце от пъзъл, което е необходимо и дори да знаем приблизително какво се е случило. На нас е интересно как ще се случи. Да, е доста криво ляво важна... се получи. Нали? Някои хора много мразят приквел, другите са да кажем умерено окей с тях. Това е вече друга тема, ние сме обсъждали. При този филм нямаш никаква реална интимна емоционална причина този филм да съществува. Тази история не беше много лична Хан Соло история. Беше историята на един млад Хан Соло, който просто е в някакво рандъм приключение. Това приключение не го формира особено. Или го формира само на теория. Този герой не израсна за мене. И аз не видях Хан Соло. Аз видях младия Ландо. Можех да се припознае, т.е. можех да припознае стария Ландо с млади, имаше много близки неща. Докато този актьор, който играеше Соло, беше между... А ти го наричаш актьор, добре. Добре, това актьорче. Той между другото мен не ме дразнаше във филма, аз нямах проблем с начина, по който той хендълва персонажа. Аз имах проблем с това, че персонажа му беше някакъв рандъм, симпатичен, антигеройски галфон, но нямаше и грам от харизмата. И не само харизма, ами той е леко съблазнителен чар. Хаймана чара на Соло не съществуваше и до самия край не го видяхме реално. Той беше, просто наистина беше рандъм галафон, макар и лайкабъл рандъм галафон. На мен беше по-скоро симпатичен самия той, обаче това наистина не беше Соло, колкото и звучи нали, някакво така предсказуемо, че го казвам. И ако това беше една по-лична и по-интимна история за Соло, ако той беше ебати, ако беше книга за джунглата с Чубака и с Соло, пак ще е много по-интересно. И тук идва момент, в които трябваше да са много емоционални. Примерно среща му с Чуи, работеше кщо годе криво-ляво, имаше някакво леко израстване, симпатични моменти, не беше обаче истински емоционално ангажиращо, а трябваше да бъде. Когато те се качиха за пръв път в хилядолетния сокол пак, да. Само на теория трябва да ти работи, на практика не работеше. Когато Чуи седна до него и заедно пилотираха, това трябваше най-големи оргазъм за тях двамата, образно казано, макар че кой знае. Отново не ми работеше емоционално на практика, само на теория. Сцената целият... с душа в хилядолетния сокол също нямаше нито оргазъм, нищо. Целият филм е теория, не ми е практика. И целият филм ние не искаме да направим това, ама колко сме го направили е друг въпрос. Да бе, този филм нямаше сърце, относно, пък се занимава един от най-така обичаните и най-важните герои в вселената. Относно отекчителността, много хора казаха, че филмът ми е бил драг. Не навсякъде, на някакви места ми е бил скучен. Не, беше скучен през по-голямата част. И понеже аз имах възможност да го гледам два пъти. Да, в смисъл някакви хора страдат повече от други хора, аз страдах повече от вас и го гледах два пъти. И всъщност направи много интересно впечатление. Първата третина на филма е много гледаема, тя е доста watchable, имаш някаква динамика. Не е много убедително, не е много интересно, но като сюжет обаче има някакъв ритъм. Втората при появата на тая невъобразима пача Емилия Кларк, която се завърна в действието, филма започна да умира и вече тотално започна да умира, когато Ландо се появи, филмът наистина стана скучен, а би трябвало тогава да стана интересен. И през цялото време забиваше все повече и повече, и когато накрая стигнахме до мародерите, които бяха някакво невъобразима подигравка, нали, те бяха началото на бунта, ето си говорихме с те, потресаващо беше, там аз вече се чуех какво гледам. И вече си говорим за някакви допълнителни детали, като разни... За най-големия проблем на филма, и да. Прочие неща после... и роботи и така. Роботи. Но понеже знам, че Дримо винаги трябва да ни опонира, кажи сега, що няма не се да, прави. Няма да опонирам. Аз ти кажа, какво е моето мнение. Аз всъщност влезах с така не много високи очаквания заради проблемите, които имаше продукцията. Знам, че този филм е закърпен, преснимания. Не е станал така, както всички са си го представили, а някакъв компромисен вариант. Това не може естествено да бъде извинение. И аз излезнах и така, не ме вълнува този филм. Нито предизвика силни емоции на сипаха ми Хан Соло, I don't care, нито ми хареса и така, Star Wars изгледах. Просто не успя да предизвика някаква емоционалност в мен. Съгласен съм с това, което ти каза. Тия срещи и нещата, които очаквах, знаем, че са се случили и очаквах да бъдат така по-специални, но не ги усетих. От друга страна, сега, докато говорихте, се мъчих да се сета кой филм предистория, който обяснява някакви моменти, които сме си представили,
е отговорил на очакванията. Ако кажеш, че е нещо по Джеймс Бонд, ли? Я, не. Хвърли ми кой. Ще кажа пролога в последния кръстоносен поход. Да. Къде ти имаш... Не, цял филм. Аре копале, са цял филм. Дам ти конкретна причина за формиране на персонаж. Аз за такива древни препратки, да, ама някакъв супер известен образ, който е или някакъв голям злодей, или някакъв супер герой, ами, който... Да, но аз ще го дам същия пример с Индиана Джонс. Индиана Джонс го виждаме за 15 секунди, сега ако виме цял филм за... Не, вярно бе, ти лути си. Сцената е супер голяма. Okay, той работи okay. и за филма с бащата. Обаче, ако видим Индиана Джонс в цял филм като млад, добре, според мен ще има... Ти ми подсказа втори беше ще именно Казино Реал. Много други филми мога да намериш. Той е трудно, аз не кам, че е лесно, аз не кам, че това е нещо, което всеки го прави. Ама ако това ти е претенцията, копале, постарай се малко. Не, това ти е претенцията. Претенцията ти е да събереш още малко парички. Не, ясно, това е същото претенция. Аз ти говоря официално. Аз мога да искам да изкарам пари и да правя хубави филми. Има милиони филми, деца са направени за пари, са хуй. Всички филми се правят да изкарат пари. Няма нищо против всички. Това, разбира се. Но въпреки това, това е излишно. Хулинята по Дисни все пак малки, дребни такива носталгични хинтове и добри спойки с култовите елементи, примерно с Хилядолетния сокол и много често оплювани от феновете епизод 7. Там сцените с сокол бяха супер. Когато се завърнаха Чуи и Хан Соло, пак беше супер, беше. Дори да са нали, възрастни в кадъра, беше яко. Андрио? Забравих. Така, че има някакви такива елементи, да. Добре, тук не се получиха, вие сте гледали филми, които е станало, но аз лично не съм усещал удовлетворение никога, от когато мой любим образ съм видял предистория в пълен вариант. Но, според мен, Олдън Ерън Райк, или както там му е името, се справи чудесно. Според мен има харизма, има и каризма. Някакво на премиерата. Не знам, харесва ли момчето как се справя. Ландо беше супер. Най-големия ми трън в очите той е Доналд Гловър, като разбрах, че ще участва. Повърнах 6 пъти и едва му оцелях. Беше супер. Емилия Кларк, за съжаление, няма ужасна, такава ужасна дупка. Ужасна. Освен, че тя е некадърна. Има една сцена, ама не беше тя дупката в тази сцена. Много е гадно да говориш така за някакво момиче, което се опитва. Сигурно и нас ни хранят някакви такива хора. Тя не, ти знаеш, тя не харесва подкаста. Няма значение. Въпрос е тя от тия нещо се прави. Не знам, нейна ли е вината на режисьорите ли е вината. Съсипа Терминатор. Тук основната роля за мен е за сипи. Персонажите, голяма част от персонажите за мен са проблем. Не толкова за де ти спомена израстването на Хан Соло. Аз лично го припознавам. Харесва и мога да го видя как този човек ще стане Хан Соло, който ние познаваме. По-скоро да, ще стане, две, не още. Копале, Ландо. Приключение. Ландо знаме много малко за него, за това. Ама като виждаш, значи действието на този филм по презумпция се развива колко 10 години преди Нова надежда. Може и да греши, но примерно от десетилетия поне. За 10 години човек се променя. Минимум. Не, да, виж сега, не е не нужно искам... да, еднакво като темпо да се развият героите. Не искам героите. Да кажа, че това е друг персонаж за мен. И проблема не е в Олдън Ерън Райк. Проблема е, че ако ще имаш два филма, това... Липсваше го това съблазнителния му чар, тая хлапащината неговата липсваше. И дори нямаше отношенки. Беше драматургата за мен. За мен пича беше аз също го харесвам него. Макар че със Свети сме си говорили, че ние много повече бихме искали да видим как се каже то пич. Крис Прат? Не, от вечната Адалайн актьора. Да, бе, той дето прилича на Харисън Форд. Не, да, момент, момент, не мога да се сета как се казва. В този филм, в вечната Адалайн, той играе, ако това сме го обсъждали, сори, ама там той играе младия Хансъл. Копа, младия Харисън Форд. Аз му вярвам, разбираш ли. Защото той прилича на него. Не само. Имитацията не е имитация, по-скоро подражание, което обаче му вярвам и не ми стои изкуствено. Не кажа, че трябва да е 100% имитация. Той е визуално не прилича на Харисън Форд. Визуално прилича. Добре, аз го додавам на това. В смисъл, в този филм видяхме Хан Соло, въобще не беше това коки, самоуверения, такъв отебаващ начин. Той беше по-скоро романтичния, който искаше да спаси любовта на... Той така и завърши, като обаче, почна, нищо нямаше. С идеята, че има още два филма за него... Вярно ли си, че ще продължат тази идея? Аз не знам дали ще продължат след 5 и 7 филма да бъдат. Това е клише, че така...
то нож в сърцето, дето любимата му остава и той за винаги ще бъде Коки. Ама ще му трябва още време, за да се развива. Това беше скучно. За ментора между Уди Харлсен, друг такъв, който си мислих, че няма място, можеше да се получи много, много добре. Аз винаги съм си представил, че и Хан Соло имал някакъв такъв ментор в живота. Това беше watchable елемента. Можеше да се получи, не беше... Не ме ми харесва. Аз с Уди Харлсен нямам проблем, просто макар че го видях в поредна роля, където запълва. Основен проблем, аз каквото имам, е тоя филм, като е за деца, мадафака, аз сигурно това е най-малко смешният филм, не знам ти на какво си смява, обръща внимание, два пъти се смява в залата, народа, публиката в залата се смява два пъти. А то беше някакъв Saving Private Ryan военен филм по едно време. Стига, бе. Да, бе, лути си. Къде не, бе, човек? Е, битката се къмбазик, бе. Какъв базик? В този филм нямаше нито един момент, в който да ми е било страх, да ми е било страх, за който да е герой. Нито един светъл кадър, бе. Разбираш ли, всичко беше мрак, Рембрандт и тъмно. Тъмно чак накрая финал става. Може би това тъмно, е като в идеята на авторите, нали, от мрака. Ти нещо се объркал, имаше една бойна сцена супер там в кълта и не знам с кой дори тя изглеждаше сейф. Тя е мрачна. Ландо, като се появи човек, аз не мога да видя нито един от героите. Знаеш защо? Разбираш ли? Що? Заради Ландо. Заради Ландо, да. Абе, човек. Защото са го светнали Рембрандтски е и отзад нищо няма. Глеса, принципно Дринов е прав, че му беше много тъмен. Може и до някъде и заради цаките да е било. Обаче не че му беше много тъмен. Към края леко и нямаше нищо смешно. Окей, не е светъл като... Не, аз имам проблем, че не беше смешно. Аз имам предположение защо е така. Просто защото Рон Хауърд е трябвало да се справя с неща, които са били вече заснети. Трябвало е да презаснема някакви детайли и за да можеш да направиш общ тон на филма, е трябва да прави компромиси. Просто това ми е предположение. Ние тук стигаме до момента с презаснемането, защото аз не усетих... Да кажеш, че е неравномерен този филм и проблеми с тон, не е точно това. Да, не е това. Филма беше, що годе консистентно оттекчителен. Нали? Не бих казал, че е. Имаше две-три сцени, които много ми работеха като зрелище, особено сцената с влака беше супер. Добре, на мен ми харесаха военните сцени, кратките с когато бяха штурмоваци, обаче нали, се биеха там някъде. Супер беше, това изглеждаше. Мен много ми хареса. Какво друго ми хареса? Като черната зависла... дупка също беше яка. Черна дупка беше яка, въпреки че малко удължих изстрела. Да. Там по-скоро проблем е друг. Понеже ние всички сме чували за така наречения пробег на Кесъл или Кесълски пробег и знаем, че нещо се е случило и той е направил някакво невероятно геройство. Или там някакво постижение, като е бил млад. И през цялото време ние знаем, че това трябва нещо, мамата си Джаса яко. Беше наистина яко от една страна, от друга страна, сега като вече знаем какво е този Кесълски пробег и не е толкова. What the fuck, да. Мисля, не беше достатъчно епично. То ясно, че трябва да го има вътре, обаче аз очаквах нещо. Не, аз не знам какво съм очаквал, нямах представа какво ще. Беше визуално готино, имаше интересни нани комбинации от зрелища вътре. Относно персонажите, значи ти това, което кажеш, Емилия Кларк беше дупка и като герой, тя беше дупка и като актриса, тялото е ужасна актриса. Обаче на мен много ме подразиха някакви поддържащи неща, които съществуваха. Тая проксимата, каква беше тоя черви в началото? Какво беше това, копеле? Някаква рандъм злодейка. Да, бе, много ме подразни. За мен този филм създава нещо, което не съм мислял, че ще мога да бъде създадено. Той създаде герой по-досаден от Джар Джар Бинкс. И това е робота на Ландо. Да. Аз не мога да повярвам и на второ гледане той кринджваш, още повече кринджваш. Да. Разбираш и смисъл, копане, не знам, откачам, да, защо не снимаш. Това е най-лошия момент в филма, значи, когато... И между другото проблема не е, че той е феминистки персонаж. Това е дразнещо, наистина. Обаче, начина по който беше хендълнато... Проблем е, няма място. Той персонаж наистина няма място в тази история. Беше. Особено по този начин... В смисъл, ако искаха просто да въведат интересна или по-скоро така нестандартна любовна история между Ландо и робота му, нали, обслужващия робот, просто за да се получи забавно или за да е някакво по-различно, но начина по който и нали, сме свикнали вече насякъде да виждаме тия елементи да са ни достатъчно дразнещи, защото просто няма връзка с филма, да. Това е като нали, робот, който постоянно говори за права, за равноправие, за ребелиан, за потисничество и така нататък. Напри го един-два пъти, почушни, загътни, ама не дей това да ти е манифест. Значи това не знам кога точно започна, имам чуш, че половината филм мина под слогана или под крещението на този робот, да се вземат в ръце, да се бутнат, как няма ли права и как... Пак вече връзката, нали, интер-хюман към ту...
не знам си какъв друид и whatever, това вече са пълни ташаци и няма никаква романтика, нямаше никаква емоция, нищо нямаше. Това беше полисексуалност ли? Как беше? Какъв беше, да. Пансексуалност, обаче въпросът той наистина беше някаква, тя беше някаква така ръждясла феминистка кранта. Ужас. Добре, тъп, концептуално тъп персонаж. Той беше много тъпо изигран по отношение на драматурата спрямо Ландо. Ти имаш едни 10 минути на драма, че той робот е умрял. И ти скъв, да. Защо ме занимавате с това? Драма, но Ландо, форсната, човек, която Ландо е спасява нямаше от твоето поле. Казва, тя казва, Олга, какво се случва с мен, издъхва и той е тъжен и после Хан Соло го поглежда и казва, съжалявам, и той кима, разплакан. И ти скъв, какво става тук, ги носиш и двамата, да. То нямаше нищо там. Арту да умре така на лошния епизод, няма да... Тъпо е вече. Това е пореден пример за това, че имаш... Това е пореден пример за това, че имаш теорията и нямаш практиката. На теорията трябва да има тези чувства. Така, да вземем другия Star Wars story, Rogue One, където бате за робота там, като умря. Там се насираш от гадост, ти е супер тъжно и неприятно. То робот също беше, беше малко форсното, не беше кринджи в началото, но в последствие гробва много добре. Да, да, така е. Да. И според мен този персонаж е на Милър и как беше? Крис Милър и Фил Уорд. И би трябвало да бъде шега, според мен този. И са го закърпили да бъде драматичен накрая. Според мен е шега, според мен е гавра. С такива хора съществуват досадни, ние сме ги виждали. Не всеки такъв образ, който се появява, би трябвало да е за каузата, може да е против. Ние ако снимем филм, може да има такъв персонаж и да му се подиграме и да е смотан, защото това е смотан персонаж. А на момента с бунта, аз сега на второ гледане го гледах, тя каза, бе, разкаря ми се, не ме занимай, ако бега и спаси някой, въобще освободи роботите. Според мен не беше това да и беше фикс идеята, просто го разкара, за да после на края на тази сцена? Не си спомня на края на тази сцена. Ребелиан, ребелиан. Не, мен беше забавно, според мен беше шега, не ме интересува. Мен ме дразни... Драмата? Не, друг образ исках да кажа. Фейк драмата, защото то нямаше драма. Злодея беше много тъй. А, да, абсолютно. Пол Беттани беше. Да. Ега си... Не ми хареса как са го направили. И какво? И какво само визията му беше направили? Да, казах, че визуално ми хареса как изглежда. Това е не... Той е хубав, да. Не всички знаят, че Пол Беттани беше яко. Не е двоизмерен, той е новоизмерен образ, виж. Малко ми, понеже пак говорим за Индиана Джонс, пак сега говорим за Индиана Джонс, в момента, в който ни казаха на яхтата му и отидоха там да се срещат с него, съсетих веднага за злодея от кръстоносния поход, макар че тамошния злодей е много по-добър от по-обетри. Героя на... Той не беше ли пак Гловър? За какво филм? Индиана Джонс и кръстоносния поход. Злодея, който не има Индиана Джонс, да ходи да търси грала, името, да. Той всъщност беше лъжен. Кой накрая изпи и това? Да. Мисъл, там, когато имаше среща в неговия апартамент, просто направих такъв паралел. Естествено, нищо общо с сюжет или с стойност на добър или лош персонаж, но да. Като обяснение на това, защо е толкова тъп този персонаж, толкова тъп е описан във филма и показан в филма, те всъщност презаснема, Рон Хауърд презаснема около 70% от филма. И всичките сцени с злодея всъщност са били сцени с друг актьор. Майкъл Кей Уилямс е бил злодея и доколкото знаме трябва да бъде CGI. Перформанс кепче персонаж. Поради бюджетни, а и времеви ограничения, те са го рекаснали. Той имал проблеми с графика. Кей Уилямс не се е завърнал, нали, на снимачната площадка. Те взимат Беттани, защото той е работил вече с Хауърд по един малумен филм, наречен Шифра на Леонардо, който е наистина малумен филм. И красив филм. Е, да, бе. Да, ама красив филм не е малумен. Иска да дам пример с малумен филм. Не, мислиш, че ще пънеш с кой е малумен филм. Очивите в Алмайн. Очевидно, да, били в Алмайн. Ексосо. Та ми се тъй, че тези сцени с него са презаснети. Купали, Омар щеше да е 100 пъти по-добър злодей. Е, Омар по принцип щеше да е як... Щеше да е клише, па. Той е един и същ на всека. Този е турбо клише. Той е толкова клише. Нямам аргумент с неговото. Той е много БДС на ръгба някой. Много е БДС, нали, няма никакви шансове. Слушай, бе. Слушай, за Кърто от Смит ли си говори? Не, няма че. Каза злодей в Робокоп. Иска да кажа, че той е толкова клише, че, нали, ти го виждаш там, наръгва някакъв, отива, после правим се интересен, това ви е последния шанс. Добре, значи сега ще ви разкажа играта. Ама не е последния шанс. Всичко е ясно. Даже ми е удобно да го обсъждам. Даже Емилия Клар би посъдил. Обаче, знаеш кое ми хареса при него? Кое? Хареса ми кинжалчетата, които бяха надарени с някакви такива допълнителни кинжалчета и битката между него и Хан беше доста приятна.
Мен ми хареса. Хореографна, малка беше кратка. Беше, там беше предвидимо и тя седи. Еми странно е. Знаеш кое е по-странно? Че ние продължаваме да правим паузи за реклами, а никой не плаща за тия реклами. Продължаваме да храним. Добре. Един от най-култовите моменти във филма, момента, който кара по-асоциално и десно ориентираните нърдове да се докосват, беше появата на Дарт Мол. Да. Което, нали, аз се кефа, че не го знаех, но от друга страна, като го видях, беше за мен неприятна изненада, защото макар Дарт Мол да е мега якия. Тоест, в смисъл, той наистина краде цялото внимание и всичко е върху него. И стоеше жестоко на екран, видях отново Рей Парк в ролята. Между другото, аз мислих, че е Питър Стормар. Не, Питър Стормар, Рей Парк. Между другото, това беше, той беше озвучен в случая не от актьора, който го озвучава в Невидима заплаха, а от актьора, който го озвучава в анимациите. Тъй като в така наречената разширена вселена, официалната разширена вселена, нали, Мол продължава да живее под формата на полуси, на полуробот, защото той е с роботски крака. Появява се в Клонните войни и се появява се това и в Rebels. Окей, файн. В самия канон той наистина продължава да живее. Ама трябваше да го видим в този филм и защо трябваше да го видим в този филм? Този филм беше история за Хан Соло. Трябваше да е Bad Jedi, Bad City. Добре, мисли си, ако това беше пост-кредит син, щеше да е окей. Като пост-кредит син види дойди. Обаче тук беше, беше так, нали, да. Тизър так за нещо, което предстои и едва ли не следващото приключение. Come on. Има нещо друго интересно. Ние знаем, че Дарт Мол умира. Оби-Уан го убива в Rebels, ако не греша, в един от епизодите и го убива по един доста тъп начин. С нарходен билдъп, в крайна сметка битката между тях е 2 секунди. И не виждам по никакъв начин как това може да бъде развито така, че да има някакъв интересен драматургичен такъв интензитет. Защото ние знаем какво ще стане. Дори да не си гледал много от тия анимации, аз не съм гледал всичките, гледал съм някой, защото нямам времето, което да губя за тях. Но не смятам, че това беше нещо друго, освен самоцелен, екстремен фен-сервис. Кому беше нужно, човек? Направи ли някакъв прикол за Дарт Мол? Файн, например, нещо. Не го вкарай във филм за Хан Соло. Тъй. Това беше... Кур за това. Кур за Дарт Мол. Толкова си могат. Това е проблема. И най-трагичното за мен в случая е, че всъщност този филм може би ще проиграе добре за тинейджери и за деца. То е може да се бъде погледнато като забавно приключение. Искаш да кажеш, че инфантилно да беше приключение. Че аз си мислих, че е минал уикенд и щях да ви питам как се е справил бокс общо, но се засветих, че още... В този контекст това беше пояснение към моята реплика. Те възпитават лош вкус. Това мен не вбесява. Ето го лошия вкус. Да бе. Неприятно е. Не, гледай са... Така са говорили за Нещо това не е ли подразни? Да, бе, сигурно. Не беше ли същото там с... Почти оригиналните ревюта за Star Wars. Какво? Първите. За оригиналните Star Wars. Са плюлиха по този начин, по който ще плюят хората, които разбират от предвидени сега. Сега то ще го харесат повече, отколкото са харесали оригиналните. Още по-зле. Децата тогава, които са харесали... Не се излагай, Дрил. Не вярвам. Значи има Deadpool 2. Децата отидат да гледат Deadpool 2, защото е R-rated. Ама Deadpool 2, за разлика от Solo, е доста ентертейнинг филм. Казвам, че те това ще изберат да гледат, няма да изберат да гледат Star Wars. Според мен този филм, значи снимаме преди бокс офиса да е ясен, ще го пуснем след това. И но преди Ливърпул да е бил Реал Мадрид. Да, според мен това ще е най-слабия Disney Star Wars от те, които си излезли до момента. Ще е най-слаб и в международен, и в доместик план. Също така не смятам, че ще работи толкова много с младите, защото младите в момента имат Marvel и имат DC. Даже RDC и Кур за тях ще не са толкова успешни, обаче Marvel наистина им привлича вниманието и все още те се кефат на това. Имаше алтернативния Marvel чрез Deadpool. Соло не може да се бори с такива филми. Ти никакъв шанс. Avengers, които са вече месец след премиерата, може и повече. Значи и Avengers и Пътата Пантера продължават да мачкат, плюс отзвука след Avengers продължава да привлича публиката. Другото, което е, във филм имаше някакви дребни други фен-сервис неща, които бяха сложени като закачка. В никакъв случай този филм не разчита на твоите познания за вселената извън сагата, за да мога го разбереш. Това е малумен аргумент. Поради някои причини. Примерно имаш препратка към Rogue One. В една от сцените се споменава поетата Скариф. Да. Ако не си гледал Rogue One, нямаш представя какво случва на Скариф, ти знаеш от контекста на разговора във филма, че това е една с много силно, строго охраняема зона. Толкова ти е необходимо. Кога споменават Аура Сингс, мисля, че се казваше Баунти Хънтера, който герой Уди Харлсън се окаче я убил или го убил. Да.
не е нужно това да го знаеш. Да, той е някакъв баунти хънтър, който има вземане даване с Боба Фет. Who gives a flying fuck? Това не ти помага по никакъв начин да осъзнаеш филма по-добре, защото това не работи за филма, това работи за някакви древни закачки, които някакво тъпо фенче ще каже, аз това го знам. Те не са и форснати така, че именно. Да имат голям. Единственият по-сериозен фен-сервис беше с Дарт Мол, и той беше фен-сервис едновременно и към хората, които са фенове на кино вселената Star Wars и на анимационната вселената Star Wars. Това беше единственият по-сериозен фен-сервис, защото там трябва да знаеш какво се случва, за да знаеш, то е там. Но дори това нямаше нужда от него, за да мога филма да е по-добър или по-слаб. А защо Рей Парк го звучава някой друг, не си говори той? Защото гласува някакъв нов писклив. Верно ли бе? Питър Серафимович гласува. Питър Серафимович е във филма, в анимацията някакъв друг галфон, и той беше сега с гласа от анимация. Да, защото Питър Серафимович най-вероятно има такъв плътен глас. А Deep Voice. Много си прав. А друго, което... друго, което чакам... А, да, нещо, което много ме подразни. Аз казах, че мародерите ме дразнат, че се оказаха някакви what the fuck. Мене подразни един момент с музиката, и това беше темата на мародерите, която беше Янка Рупкина. Янка Рупкина се носи. Това е български хор, май това. Курс, не знам дали е български хор. Просто беше странно. Беше не пасваше. Тупо. Значи това парче може би звучи страхотно извън филм, което е странно за филма музика. Би трябвало да обратното. Обаче в тия сцени това беше толкова over the top, мелодраматично и патетично, че нямаше никакво покритие. И гръмваше внезапно. Гръмваше, но... Не е като да е някаква плавна беше тема. Беше досадно, да. Нали не е, а то е епичния хор, примерно от Battle of the Fates. Изведнъж просто как се стоиш, тия влизат, какво стана, накрая пипи дългото чорапче, бата се оказа под маската, този косвен лош герой, който беше по-добър лош герой, отколкото Пол Беттани, преди да си свалят маската, и да разберем, че всъщност те не са лоши герои, нашите си мисли, че са лоши, те всъщност са зачеването на ребелия. Маската не е проблема, че си я маха, в смисъл, казвам, че оттам започва и обясняват. Под маската аз нямам проблем, че има някакво момиче. Шегувах се за пипи. Имам проблем, че се оказаха някакви добри и се борят за правда. Кога си проблем с нещо? Ти винаги защитаваш всичко. Защо трябва да имам проблем, че беше някакъв супер герой, човек? Да. Абе, с тия глупост, тя пребил бой от Харлсон. Това е Катлин Кенеди, това е Катлин Кенедис обсесив феминизъм all over again. Сета, I don't give a fuck за това. Копале, то ще така е. Ако ще е отдолу да беше Брус факин Ли, това, че той е от добрите и иска да спася мен, това ме дразни. Това е дразнещо, това е дразнещо. А не, че е момиче. А не може да дразни двете неща. Аз съм виждал момичета нинджи, не ме притеснява. Сам е виждал си. Копале, ще ги... Само Тарантино мога ги направи. Гръмне два шамара, ще застреля, как се казва, някоя пиква каратиска, какво? Ако ми гръмне два шамара, най-вероятно използва оръжие. Обаче въпрос, че мен не ми работеше нито като персонаж, нито като драматургия там. Беше ужасно. Той се хвана глупака, пак се хвана за пипи дългото чорапче, бате. Ти се хвана за това, защото доста хора се дразнат, че това е момиче, а не че е тъп персонаж, което е малумно. Аз се дразни на две. Чисто в... Как беше... мога се дразни? Виж сега. Може, защото не е убедителен. Не ми пречи, че е момиче. Защо да не е убедител? Защото беше екшен герой. Ако да, някакъв кара много добре и слезе от колата и е женат, и кажеш, това не е убедително. А ти си с сцената с влака. Път, кажеш, не. Аз се дразня, защото е момиче, това беше малумно. Защото тя показах изключително силна. Физически силна. Да, не... И нямаше костюмно обяснение за това. Подава... Пе, аре, каква е? И сега давам... Момент, тя е форс... Да, форс водетелка е. Така, Елфа, между другото, извън ефир, не ми каза нещо много интересно. Каза, добре, като ти паралела... Казах Дринов. Това също. И друга истина каза. Каза за Mad Max Fury Road. Да, само си спомни как изглеждаха ония жени. Само спомни колко бяха обрулени. Ами мисъл, те изглеждаха наистина като някакви войни в пустинята. А тая беше някаква принцеса. Ама то не само тя. Те бяха сбирка, нали? Те казаха, тук са ни от различни народи, от различни планети. Да, ние сме се събрали, защото ни репресира империята. Окей, ти пак, нали, тогава споменаваме, като добре, за какво трябваше да има такъв комунистичен пат? Добре, значи дразните, че момиче, не те дразни Уилоу да дойде да рита задъци. Не мога да го ритне, защото ще пръкне в космоса. Защо пак Уилоу е тук? Уилоу пак беше... А Клин Хауърд, защо е там? Защо шибания Клин Хауърд трябва да се появя всички филми на брат? Той беше там около... Бунта не на роботите, ами когато тя скандираше, що се биете, неща при битки. Няма значение. Защо? И ще отговоря. Да, знам защо. А, така. Защото никой никога не нарича и Локс и Локс във филмите. Евоки. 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 Едно време при нас. Евоките. Относно Warwick Davis, който много пъти играл в Star Wars различни роли, сега тук може да греша някой болно фенбой, че мога ме коригира, че всъщност това е персонажа му от невидима заплаха. Да. Това нам ли е същия персонаж, твърди се някъде бях чел, че бил същия. Което е малумно, защото той е от фен на Джаба, от някой от свита на Джаба и изведнъж се появява като бунтовник.
Е, как се случва това? Не, никой не го интересува. Просто се появи, той се появи там само за да угоди от една страна на Рон Хауър, защото нали, Уилоу, неща, Джордж Лукас, нали, имаше такъв момент. Но, и разбира се, фен сервис. Да, ако някой е фенбой, че открие грешка в думите на Благой, а специалната награда е презерватив, не, който няма да използва. Благой е кломба от... Кажи, why don't give a fuck. Там хейт мейла... Защото не можеш да спаднеш или да блокнеш. Да. Нали, не, знаеш, не искаме ние, искаме лично да си ги блокираме. Всички феминистки, които се чуят за добрина, ни дай си имейл. Да, в ревюто, предстоящото ревю на Светли за филма, което ще е ужасно ревю, защото е ужасен филм, не защото не можеш да пишеш. Благодаря ти. Така, това е друго. В най-добрия сайт за кино в България. Операция кино. Ще видите, под коментарите 100% ще има Озумаки казва нещо, Курзо Озумаки, не знам какво. Добре, ами ние всъщност до момента май нищо положително не казахме за този филм. Умишлено ли? Не, умишлено, единственото положително за мен е нещо, е наистина това, което бяха направили с образа на Уди Харелсън. И това е ли, постижението. Просто аз него много-много го харесвам. Знам, че каквото и да му поставят като задача, може да е, както ти казваш, доста да си приличат нещата, да, които действа, как изгражда образите си, но аз... Още това... от Берна здраве ми е един и същи навсякъде. Е, той е по принцип един и същи, да. Да. Той е симпатичен. Беше симпатичен герой, макар и сравнително дженерик. Аз ще кажа нещо положително, което не е точно това, което вероятно се очаква, че ще кажа, а именно, че заради последните два филма, тъй като ние за последните джедаи си говорихме, имаме цяло предаване, аз тогава бях от кино гледна точка положително настроен към филма, от Star Wars гледна точка този филм го намразвам все повече и повече, и наистина курс за последните джедаи, ужасяващ филм. Обаче, няма да задълбаваме, ясно, че сме тук да имаме някакви различни мнения. Вие май също мислите, че филма е тъп, нали така? Е, вие сте адекватни хора, дринката се объркал. И... Само така, понеже последните джедаи много ме обиди, като фен, след това като гледах Соло, отидох наистина равнодушен, това, което Светли каза, нали, че you don't care. И всъщност сега положителното от цялата работа е, че когато излиза следващия Star Wars, независимо кой е, какъв ще и дали ще доживеем да го видим, толкова няма ми пука вече, че разочарованието ми ще е такова, просто не ми пука, че съм разочарован от този филм. Верно ли? Вече? Сега, когато гледах Soul, бях такъв, излезнах и бях, капале, по-скоро се дразня, че има някакви залупени, зомбирани фенбойчета, които просто всяко кое едно, което е брандирано като Star Wars, ще го хареса, ще го разговорят, ще го изядат. Това по-скоро ме дразни, отколкото това, че филма просто беше тъп и никакъв. В смисъл, плюса от това, което казваме, че просто вече не ми пука толкова и не сиха бандерите за глупости. Това е тъжното нещо. Това е добре, но това е тъжно. Да, ама ти в един момент трябва да се примириш в същия начин, както се примирихме с Умири трудно, с Терминатор. В смисъл, просто сират върху установени франчайзи. Между другото, пети Терминатор е много сходен с Соло като емоционално въздействие. Макар че имаме само четвърти, който е... Но чакай, ще има и пети. Да, ма... Този е луд. Траджеди. Да. Та така. Дринов, имаш ли нещо да допълниш? Не. Дразна се на визията. Не мога да повярвам, че видях толкова мрачен филм на моменти от вселената Star Wars и не успях да се изкефа, защото смятах, че този филм трябва да бъде по-забавен, по-светъл, защото така съм си представил винаги Хан Соло. Военните битки, тази тъмната, трябваше да бъде най-доброто нещо, което съм виждал. Сега като се замисля, точно така си представям истински Star Wars войни в окопи и мрак, а не спуцат на бялата планета. И падат. Така си го представях, така съм искал да го гледам. И не мога повярвам, че не ме изкефи. Това най-много ме е яд от всичко. А всякакви други такива герои, ала бала, ще ги преживея, ще гледам следващия Star Wars филм. За разлика от тебе, аз не съм фен на последните джедаи голям, но съм фен на това. Но съм фен на там, където отива централната поредица. Махаме старите и отиваме на новото място. Новото място може да е гадно, може да е отвратително, но говорили сме си трябва това, да свършим. Затова сме с консенсус. И затова този филм е зле, защото не прави, не отива никъде, цикли, да, стара, претоплена манджа. Бе, това голяма лапа не има. Не е стара даже, нова, но... Нищо ново няма. Нищо ново, не предлага. Нова манджа, не добавя. Но не нужна. Рогуан, това го споменавам, защото той е
съществена част. Да, ние нямахме нужда от, и от тази история, но беше, но пък много беше яко направена. Да. Супер. Супер беше. Беше доста добра стойност и като филм, дори самостоятелен беше интересен. И естествено, и с една като велика спойка. Сцена. Значи... една велика сцена. Не, пред... много велики сцени, но една, която е мега велика. Да си е бе. Смисъл да си е бе. Но като говорихме за това, че липсва специалност, наистина липсва това, което Дримов каза, че този филм може, примерно военната битка може да е повече и така да се разгърне. Това е най-скъпия Star Wars филм, прави някога всъщност. Най-скъпия, значи Нова надежда има бюджет 10-11 милиона за своето време, което ако го аджъстнем инфлационно, реално се равнява на между 50 и 60 милиона съвремени долара, което е също сравнително нисък бюджет за филм от подобен технологичен мащаб. Силата се пробужда, има бюджет 240 милиона, това беше доскоро най-скъпия Star Wars. В момента Соло е най-скъпия с 250 милиона. Причината, при която е толкова скъп, не е, защото виждаме тия пари на екран, ние не ги виждаме. Всъщност той е много бутафорен на места, а защото имаш презаснемане на 70% от вече заснетия материал, което е някакъв кошмар. Тоест от 250, ако извадиш 70%, отива към 160-170 милиона бюджет, ако не се е налагало да презаснеме. Бюджетът му е наистина ужасяващо висок и смятам, да, аз, ние казахме, че според мен този филм няма да има добър бокс офис. Дори да си върна нещата, той ще е доста по-рог план според мен. Може да греши, разбира се, ще видим след няколко дена, но този филм на този етап няма хайп. Според тебе колко ще е катастрофа? Всичко под милиард ще е катастрофа. Не, не, за щатите ми кажи. Е, капа, не, да знам, всичко под 450-500 ще е чакайте доста катастрофа. Чакайте сега, оставете парите, все пак и реакциите. Хората ще е, че го гледат и Word of Mouth, дето ще коментирахте. Word of Mouth за цялата сага се срива, човек. Тоест, именно. Супер, това е супер негативен. Значи, последните Jedi уби имиджа на Star Wars относно хайпа за Star Wars. Да. Защото независимо, че филмът беше успешен и някакви хора го харесаха и критиците нали се пипат на този филм, реално този филм създава нечовешка анти-фен база. Брутална, много-много вокална. И сега при Соло се усеща много, при Соло оценките са доста слаби от страна на фенове. И то на, нека кажем, хора, които имат някакъв вкус все пак. Обаче проблема е следния, че това е в дългосрочен план, не работи изобщо, защото тая сага има, нали, това е франчайз, който има огромен план. Те имат идея за поне още 3-4 филма в близките 4-5 години, което е кофти по отношение инвестиция и на първоначалните права, които закупих от Лукас, и по отношение на бюджети. Това са филми, които под 200 милиона трудно мога да направиш филм без бюджет от 200 милиона. И при този спад, който е много-много тенденциозен, според мен те имат нужда от някаква много успешна промяна творческа. Аз изчетох някакви неща за 9-ти епизод. Не са точно спойлери, просто горе-долу каква ще е посоката. Е, копале, звучи ужасно. С други думи, аз наистина приключвам емоционално с тази сага и до доказване на противното Star Wars да го духа. Са сериал, отделни трилогии, самостоятелни... някакъв шанс да се разкарат интересни истории. Не, той това става конвер вече. Смисъл, да, беше не, не, тая вселена позволява да се разкарат готини истории. Стига с тия. Значи, това е грешката. Не трябваше да се занимават с Соло, с някакви такива. Направете си 7-8-9, завършете тази Скайлока и след това дайте. Нови светове, нови персонажи, нови конфликти. Да, нещо такова. Това може да го спаси. Не казваме, че ще е хубав филм. Ама те не го направиха. Ама те не го направиха поради проста причина, че при такъв франчайз ти разчита на невероятната имиджова фен база, която има. Тоест, тези персонажи толкова са инвестирали и фенове, и филми вече имаш толкова много, че когато направиш филм за Соло, ти няма нужда да го рекламираш като Хан Соло Еди Кой си. Трябва да го рекламираш като има нов филм за Хан Соло. Да. Това ти спестява супер много комуникация в маркетинга. Има логика да го направи чисто търговски, просто творчески. А ти кажа, че ще купат какво е лайно да им дадеш, ако го брандира Star Wars. Имаме много примери за такива. Да, в един момент дори според тия фенове ще се усетят и ще спрат да го гледат. Или ако продължат да го гледат, ще е много жалко. Там е работа, че до момента, в който разни фенбойчета, значи до момента, в който разни фенбойчета телешки и механично се нали, въздишат по тия филми, тези филми ще продължат да се правят без да има наистина някакво критично мислене на самия творчески екип и да кажат, окей, ние тук наистина грешим, твърде сме зациклили, твърде работим на сигурно. Фани направи един филм, нека всички да го оплюят и да бъде бати провала и после да вземат и да рестартират цялото нещо, не толкова като ребут, а по-скоро като посока творческа. Защото в момента гледаме конверни, генерични булшити. Хубаво, в крайна сметка не се отричаме от оригиналната трилогия, дори от добри неща. Не, аз харесвам епизод 7 все още. Смятам, да, че е добър филм. Аз харесвам Rogue One. Да, аз и джедаите го гледам. Последните джедаи, примерно, е филм, който не искам никой повече да гледам. Но сега в момента чувството е все едно, трябва ли да гледаме Ant-Man и The Wasp, е също като трябва ли да гледаме следващите Star Wars. Да, чувството е така, да. Мисля, ги гледам нали, на прожекцията, просто за да видя какво е. И ако случайно му опровергават, което нали, не говори добре.
Да. Не говори никак, защото тръпката от миналото вече я няма. И това е най-тъжното и най... Не, не, а тя няма как да се върне най-великият филм да гледаме. Можеше да се задържи. Това, така, че, това е нещо, което Ибла каза. И ако има талантливи хора, могат с тази вселена да направят така да жонглират, че да изварят неща, които ние не можем да си ги представим. Ай, гледахме миналата година Шивани едно в Blade Runner, който беше феноменален да, филм. Да, ма не беше успешен. Най-добрият филм на миналата година. Какво ще направи Дени Вилньов с arguably Бати Шедьовъра, нали, смисъл най-добрия филм на, на Ридли Скот. Какво има да му правиш на него? Какво продължение мога да му измислиш? Как мога да го подобриш? Да, на пръв полет няма нужда да го пипаш. Да. И сега, смисъл, момент... Много е рисковано. Смисъл... Но Дрил се прави, той не беше касово успешен, но Лудия Макс 4, който също е феноменален филм, беше доста успешен. Да, така че може да се получи, просто трябва да го направят по някакъв смислен начин. Идеята не е само в касовия успех, но това Катлин Скруч няма как да го разбере. Кур за Катлин Кенни. Абе, след тъпия Thunderdome няма как да направиш по-лош Mad Max. Не бе, можеш. Принципно. Много тъмен епизод, много черен такъв. Според мен е време да закриваме, защото Соло... Ние сме като на погребение. Да, ние, аз да ви правя забележки, че сте черни, и съседих, че и аз съм облечен вчера. Погребахме хайпа. Да, както Светли ни каза веднага след прожекцията, тя сега малко си промени думите. Не Кайло Рен уби Хан Соло, този филм уби Хан Соло. Това са нейните думи. Аз помня, беше верно. Да, беше верно. И е вярно само по себе. Много емоционално. Гледайте Соло история от Междузвездни войни на абсолютно на своя глава, защото... За да се убедите. Да, за да се убедите. Нашите аргументи. Не сме се събрали тук да се опитваме да се правим интересни, защото ние винаги сме интересни, и да хулим и да плюем, за да сме с различни мнения. За съжаление, то франчайз към този, на този етап върви надолу. Ще видим какво ще се случи с епизод 9, където, надявам се, пак сме в същия състав. Ако на Дринов не спрат да му звънат, може да го пречукаме или да го отлъчим от екипа. Чегувам се, всеки има работа. Аз, например, трябва да си измия краката. Да пожелаем успех на Ливърпул срещу Реал Мадрид този уикенд. Вие най-вероятно ще знаете какъв е резултата, след като гледате това видео, защото не се знае кога ще го монтираме, така както и да е. Финални думи няма. Финалните думи са Дринов. Rest in peace. It's a wrap. Какво? Сигурно ще нямаш? It's a rap, както беше. It's a rap. Готина чигица. It's a crap. It's a trap. It's a crap. It's a crap. It's a rap. It's a crap. Добре, шервайте, лайквайте, коментирайте. Това е до следващия път с Inglourious Cunts. Може да помахаме. Чао! Чао!